30 секунди. Мистерията около 2-годишния Мехмед, който изчезна и се появи, остава. Как е стигнал до съседното село? Спасителят на детето е герой. Награждават го с 500 лева. Ето какво още в подсвета и у нас. Нов пик на заразени с коронавирус от месец и половина на само нас, 6% от тестваните. Националният оперативен щаб връща брифингите, но няма промяна при националната превенция. Към момента абсолютно нищо не налага различни мерки от тези, които имаме към момента. Нападение с нож край бившата редакция на Шарли Ебдо в Париж. Двама ранени, има арестуван. България не е от страните, за които Международния валутен фонд ще даде спешна финансова помощ. Шефът на организацията, българката Кристалина Георгиева, специално за БНТ. Тя настоява държавите да не спират антикризисните мерки заради COVID. Ако не го направим, рискуваме масови фалити, масова безработица и загуба на постигналото от последните десетилетия. Пациент заплаши с газов пистолет лекар в бургаска болница, защото трябвало да чака твърде дълго. Това е ежедневието. Сега може да получи и до 5 години затвор. Добър вечер, аз съм Филипа Огнянова. Аз съм Спас Кьосиф. Най-много новозаразени с коронавирус у нас за денонощи от месец и половина насам. Връщат седмичните брифинги за разпространение на заразата по разпореждане на премиера Бойко Борисов след среща с Националния оперативен щаб. Няма да има КПП-та в градовете или друга сериозна промяна в мерките. Системата на образование е добре подготвена за дистанционно обучение при необходимост, увери ресорния министър. Около 70 000 деца все още нямат електронен достъп до училище, но се работи по въпроса. Какво показват данните за разпространение на коронавирус у нас от последното денонощие? 290 открити нови случаи при 4859 PCR теста. Това прави 6% от всички тествани. В болница са 744 души. 146 от тях са оздравели за последното денонощие. Има обаче и 6 починали. На този фон, по разпореждане на премиера, връщат седмичните брифинги за обществото на Националния оперативен щаб. След среща с щаба, Бойко Борисов обясни, че не се налага промяна при националните мерки за превенция. Майя Димитрова следи развитието по темата. Здравей! Здравейте! Отново ще има брифинги и срещи с щаба. Според премиера Бойко Борисов, хората трябва да са информирани, но без да се всява излишна паника. На срещата в Министерския съвет днес са присъствали всички познати ни участници в брифингите, включително и председателят на щаба генерал Венцислав Мутафчийски. Към този момент епидемията е под контрол, въпреки че днес регистрираме най-високия брой новозаразени за денонощие от месец и половина. Активните случаи наближават 5000. Подробностите в репортажа. Брифингите се връщат веднъж седмично. Защо? Защото вече времето застудява, разваля се, почват простудните заболявания, почват другите грипове да се явяват. Няма обаче повод за паника. Според премиера, важното е гражданите да са информирани. Към момента абсолютно нищо не налага различни мерки от тези, които имаме към момента. Нито да се правят КПП-та, нито да се затварят градове, нито да се ограничават хората по какъвто и да бил начин. Здравният министър Костадин Ангелов е уверен, че за сега се справяме с епидемията и няма опасност за здравната система. Той отбеляза, че последните седмици сме слезли от 2 до 26-то място в Европа по заболеваемост на 100 000 души. България заедно с още 3 страни са единствените в Европа с отрицателна тенденция от минус 6,5%. Вървим надолу. На 5-то място в Европа сме обаче по смъртност заради вируса. А прогнозата до края на септември да достигнем над 20 000 заразени от началото на епидемията
е на път да се сбъдне. Виждате, че няколко дена при лошо време веднага се дигнаха случаите. Смятате какво ще бъде през ноември месец. Големия пик, който се очаква да започне от ноември месец. Ние се подготвяме именно за по-лошия сценарий. За 24-ти път от началото на епидемията преминаваме границата от 200 новозаразени, като в 4 от тези дни новите случаи са били над 300 за денонощие. Така днес се доближаваме по-скоро до горната граница на този антирекорд. Ние трябва да знаем, че поне още една година, минимум, ще живеем в такива условия. Никой не е в безопасност, докато всички не сме в безопасност. Думите са на доктор Велислава Петрова, здравен консултант към ООН. Миналата година тя откри, че вирусът на морбили изтрива имунната ни памет и така ставаме податливи на други заболявания. Тази епидемия накара да осъзнаем, че когато става въпрос за особено за инфекциозно заболяване, никой от нас не е защитен, защото живеем в много глобализиран свят, в който търговията, миграцията на хора, миграцията на продукти, на стоки е толкова засилена, че никой от нас няма как да се изолира в собствената си държава. По данни на вирусолози е намалял процентът на хората, заразени с COVID-19, които го изкарват без никакви симптоми. Той вече се движи между 20 и 25%. У нас от края на юли нуждаещите се от болнично лечение не са били по-малко от 700. Просветната система е много по-подготвена за обучение в електронна среда, отколкото през пролетта. Това заяви министърът на образованието Красимир Вълчев по време на петъчния парламентарен контрол, въпреки че 70 000 ученици все още нямат достъп до интернет или до електронни устройства. Здравният министър Костадин Ангелов увери, че мерките в училищата към момента са достатъчни. 35 000 деца нямат електронни устройства за дистанционно обучение, а други 35 000 са без достъп до интернет, стана ясно от думите на просветния министър. Системата е много по-подготвена, включително и от към техническа обезпеченост. Една част от обучението може да се извършва асинхронно. Просветният министър заяви, че едва 0,4% от ученическите паралелки са под карантина. Дори да станат 1%, няма проблем с наличната техника. Ако се задържи сегашното общо ниво на среднодневен брой заразени, да се обезпечи обучението в електронна среда. Проблем е, когато цялата система излезе. Той отчете, че Министерството е осигурило 900 електронни устройства, предимно за учители, а за учениците други 1000 получени от дарения. Просветният министър заяви, че е договорена доставката на 60 000 мобилни устройства за училищната система, но те се бавят заради обществената поръчка. По време на парламентарния контрол здравният министър заяви, че противоепидемичните мерки в училище са по европейските стандарти. Еднопосочно придвижване в коридорите и по стълбите, правила за регулиране на влизането и излизането в сградата на училището без струпване на входа и при спазване на дистанция, като са определени максимален брой ученици, които могат да влизат в зависимост от капацитета. Ангелов заяви, че списъкът с мерки е отговорен и може да бъде актуализиран с нови при нужда. Отвлечен ли е бил малкият Мехмет от Якоруда или просто се е изгубил? Разследващите все още нямат категоричен отговор. Детето, което вчера следобед беше намерено след 24-часово издирване на около 20 км от дома си, още не е проговорило пред специалисти. То и другите деца в семейството ще бъдат поставени под наблюдението на социалните служби. Детето беше намерено в гората от горски служител. Мехмет е в добро здраве с леки охлузвания. Сега включваме Антония Соколинска с последна информация. Добър вечер, Тони. Върху какви версии работят разследващите? Обсъждали се криминален елемент? Здравейте, колеги! Загадката около изчезването на малкия Мехмет в сряда за сега остава голяма. Версиите, по които продължават да работят разследващите, остават основно две. Близките на момчето са убедени, че той е бил отвлечен, а пък другата версия е, че 2-годишният Мехмет сам е тръгнал по черен път, който води от дома му към гората. Близките на детето са убедени, че то е било отвлечено, като целта според тях е била отмъщение или продажба на детето в чужбина. Горският служител обаче, който го намери вчера, смята, че е напълно възможно момченцето само да се е загубило, тъй като черен път, който води от къщата до мястото, където той е бил намерен, разстоянието е около 2 км.
километра. Така смятат и близките на Абди от село Бунцево, с които се срещнахме днес, които имаха сходна ситуация, като случаят е от 2001 година. Тогава момчето се загуби в гората. Липсваше 8 дни и накрая се оказа, че сам е избягал от близките си и се е крил в гората. Тепърва разследващите продължават да работят по случая и да кажат какво се е случило в сряда. От отдел за крила на детето са се самосезирали и започват работа с семейството, като най-вероятно Мехмед, заедно с трите други деца на семейството и родителите си, ще бъдат настанени в Център за обществена подкрепа в Якоруда, където специалисти ще работят с детето и родителите му и ще наблюдават какви са отношенията в семейството. Горският стражар Муртаза Клечов, който откри момченцето, пък ще бъде награден от Югозападното държавно предприятие. Подробностите вижте в репортажа. По тази горска пътека може би е тръгнал малкия Мехмед, тъй като по нея още личат детски стъпки. Това предполага и неговия спасител, горския стражар Муртаза Клечов. Мъжът разказа, че за половин час слезли с момченцето през гората до къщата на родителите му, която била само на 2 км от мястото, където го е намерил. Докато карал служебния си автомобил в гората, Муртаза видял 2-годишния Мехмед да лежи на пътя. От социалните мрежи знаел, че се издирва момченце, а по снимката познал детето. Спасителят на Мехмед разказа, че момченце не се оплашил, когато го заговорил. Гледам го боско, подниче розовки панталонки, свалих моя шуцер, якето, облекло го, свалих моите чорапи, обуво и това. Викавах му мама, Ана, като рекох Ана, и тогава се засме и се изплези. Я го снимах в същия момент, дадох пакетчето с бомбонки и го фанах вече гушна го и в ръцете, в колата го открах в Бунцево. При полицаите. Майката на Мехмед днес с нетърпение очакваше да види отново детето си. Това е най-важното, че е жив и здрав. Това е най-важното. Какво ще направиш, като го видиш първо? Първо го цункам и го прегърна. Това. От отдел за крила на детето в Якоруда казаха, че досега не са работили с семейството и четирите деца. Не е имало сигнал за риск за децата. Нито от съседи, близки, роднини, от други институции. Не е имало сигнал. Смятаме, че в най-скоро време е добре да насочим детето към социална услуга, заедно с родителите. 2-годишното дете ще остане при родителите си за сега, но семейството ще бъде наблюдавано дали се грижи добре за децата. От прокуратурата първоначално образуваха досъдебно производство за отвличане. Тъй като такива бяха показанията на неговите родители и опасенията, но се работи по всички версии. Установено е, че мястото, където е намерено детето, се намира на не повече от 2 км по горска пътека, от неговия дом до мястото, където е намерено, така че се работи и по версията, че детето се е загубило. Близките на Абди от село Бунцево, който преди 19 години изчезна от колата на родителите си, докато те събираха сено, също смятаха, че детето е отвлечено. 4-годишното тогава дете беше намерено 8 дни по-късно, живо и здраво, на около 2000 метра над морска височина в Рила. Съвсем случайно едни хора от Конярско там отшли да берат боровинки горе, близо до хижа Македония, видяли го там, къде до една речичка. Попитали го вече, той хванали го и го донесла. Я не мога да повярвам, че нейното детенце е отвлечено. То си е самичко отшло. Спасителят на Мехмед, горски служител Муртаза Клечов, ще получи парична награда от 500 лева. Директорът на Югозападното държавно предприятие, инженер Дамян Дамянов, каза, че мъжът е пример за подражание и определи спасяването на детето като хуманна и човешка постъпка. Близките на малкия Мехмед очакват той да се прибере, като първоначалната информация беше, че още утре около 10 часа той ще бъде у дома, но след това получиха информация, че най-вероятно той ще се е върнал у дома в понеделник. Информация на Антония Соколинска, благодаря ти. И още по същата тема, прецизно разследване на всеки един детайл от случая с изчезналия Мехмед. Мехмед препоръчва психологът Росен Йорданов. Изясняването на картината ще помогне да се разбере дали случилото се може да има негативни последици върху психиката на детето. С психолога разговаря Илана Миланова в предаването България в 60 минути.
Илана, добър вечер. Според психолога, версията за отвличане изглежда ли възможна? Добър вечер. Версиите за изчезването на 2-годишното момченце могат да бъдат определени като напълно традиционни. Може би двете най-популярни са, че детето е било или отвлечено, или е убягнало от надзора на родителите. Един от специфичните детайли в случая е, че Мехмет бе открит напълно здрав и в добра кондиция. Ето защо изглеждат напълно реални хипотезите детето да е пренощувало някъде или да е било открито от човек, който в последствие се е притеснил, че може да бъде обвинен за изчезването му и го е оставил. Още от анализа на психолога Росен Йорданов, вижте в репортажа. Всеки един детайл и всяко едно свидетелско показание по случая с изчезването на Мехмет трябва да бъдат внимателно проверени, препоръчва психологът Росен Йорданов. Ранните категории в случая биха ограничили така разследващите в това да слагат чадър или табу върху разпита на всеки един от участниците, дори изключително и човек, който е намерил детето. Той също трябва да бъде, разбира се, с цялото уважение, но трябва да бъде поставен под криминална карантина, нека така да го кажа. Тоест да се провери неговата версия. Според психолога от ключово значение е обществото да не бърза с преценките. Знаете колко са петимни хората, когато стана такава ситуация, да се увличат или от така осъдителните уклони в преценките си към отговорността на семейството, или пък обратното, да се впускат в издирване на евентуални извършител на отвличане. Примерно мога да ви дам като пример случая с Пепи Терзийски, когато почти цяла София беше блокирана в издирване на кола Фантом. Се оказа, че всъщност майка му е убила, удушила детето. Едва ли от 2-годишния Мехмет ще останат спомени за часовете, които е прекарал в гората, далеч от семейството си. Трябва да знаем в каква ситуация е изпаднало детето, къде евентуално е било. Със сигурност може да мине и без особени психични проблеми. Според психолога трябва да се провери в каква среда расте детето, а разследването на случая да бъде деликатно. Отново агресия срещу лекари. Пациент заплаши с газов пистолет лекар в бургаска болница. Мъжът извадил оръжие, ядосан, че чака твърде дълго. Агресивният пациент е задържан и вече е с обвинение за хулиганство. Може да получи 5 години затвор. 58-годишният мъж влязъл в спешното отделение на болницата в бургаският комплекс Меден рудник, за да потърси помощ за ухузните си рани. Тъй като имало други пациенти и трябвало да изчака реда си, ядосан заплашил с пистолет. Държал се агресивно, заплашвал е служителите в болницата и определен лекар от спешният кабинет. Крайна сметка отишъл на регистратурата, където е повдигнал тениската си и е показал, че е запасен с оръжие. От болницата обясниха, че лекарят няма наранявания, разминал се само с оплаха. Агресивният мъж е задържан малко по-късно до друго лечебно заведение, след като скрил пистолета си в храст. По данни на Лекарският съюз, 50% от медицинските лица в Бургаско са ставали обект на агресия, особено в местата, където пациентите изчакват своят ред. Наскоро даже имаше подобен случай с подобна агресия, физическа агресия в окръжна болница. Това е ежедневието. Не става само въпрос за физическото въздействие върху лекари, но и за вербалната агресия от страна на пациенти. Думите някога болят повече, отколкото действията. Лекарите отново настояват за повече полицейско присъствие, особено около спешните центрове в болниците. 79-ти ден на протести срещу правителството и главния прокурор. Репортерът ни Тихомир Игнатов е в района на площад Независимост, там където се събират демонстрантите. Здравей! Добър вечер. По традиция протестът започна в 19 часа тук в района на площад Независимост, където движението в момента е блокирано. Исканията остават непроменени. Оставка на премиера, оставка на главния прокурор, промени в конституцията и въвеждане на машинно гласуване. Малко преди началото на протеста от отровното трио дадоха кратка пресконференция пред медиите. За пореден път оттам поискаха информация относно това дали главният прокурор
живее в дом номер 5 в резиденция Бояна и дали мястото е реновирано с обществена поръчка за близо 250 000 лева. Триото представиха документи, събрани по закона за достъп до обществена информация. Според тях обществената поръчка е била компрометирана. Оттам питат още и дали мястото е обновено с фитнес зала, билярдна маса и италиански мебели. Към този час протестът преминава спокойно, без провокации. Очакваме да видим дали и тази вечер ще има традиционно шествие до Орлов мост. От протеста в София, Тихомир Игнатов, благодарим ти. Красимир Каракачанов коментира ситуацията. Вицепремиерът отново настоя, че конфронтацията не е начин за справяне с политическата криза и обясни, че за това той лично се опитва да сближи позициите на първите мъже в държавата. Според него опитите му за сваляне на напрежението за сега търпят провал, но той не се отказва от диалогично решаване на проблемите. Няма как да се случи това, което иска президента. Безусловна капитулация, служебно правителство. Разумният вариант е да се води диалог. След 30 години караници, омрази, разделения не сме цъфнали и вързали. Ами явно друг е път, не този. Не на конфронтацията, не на разделението, не на омразата. Друг е път, ама. Трябва да го разберат всичките. За момента не се предвиждат промени в изборния кодекс, заяви председателя на парламента Цвета Караянчева. По повод искането на Националното сдружение на общините да бъде дадено правото на населените места до 100 души да избират кмет. Във Видин Караянчева връчи дипломите на студенти отличници от първия випуск, завършил филиала на Русенския университет в града. В момента изборния кодекс е при президента. Не мога да кажа дали ще има вето или не. Но изборния кодекс в момента е избран такъв какъвто е, гласуван такъв какъвто е. Така че за сега промени няма да има. Минало е второ четене, ако президента не го върне, отива към Държавен вестник, отпечатва се и това ще бъде изборния кодекс, който ще се проведат следващите редовни парламентарни избори. Новините от света. Нападение в Париж. Няма данни за пострадали българи. Двама души са ранени сериозно с хладно оръжие край бившата редакция на сатиричния седмичник Шарли Ебдо в Париж. Задържани са и двама заподозрени – пакистанец и алжирец. Случаят е поет от службите за борба с тероризма. Премиерът Джан Кастекс заяви, че нападението е извършено на символично място и след началото на процеса срещу 14 заподозрени са участници на ислямистите, атакували редакцията на Шарли Ебдо през 2015. Тогава имаше 12 жертви. Един от задържаните е имал кръв под дрехите. Двамата пострадали са работили в телевизионна компания. Те са пушили пред сградата и в близост до бившата редакция на Шарли Ебдо. Пред Франс Прес служител на телевизионната компания разказва, че чул викове и видял през прозореца колегата си покрит с кръв, преследван по улицата от мъж с мачете. Чухме викове по обяд, около 12:20. После нищо, половин час по-късно дойде полицията и ни казаха да затворим прозорците, защото сме точно отсреща. Огнеборци се качиха на покрива и оттам влязоха в офиса. Очевидно търсеха някого. Основният заподозрян е на 18 години, роден в Пакистан и е известен на полицията, съобщава източник от службите пред Радио Европа 1. Оръжието, открито на местопрестъплението, е описвано като мачете или сатър. Жертвите най-вероятно са избрани на произволен принцип. Била е отменена и тревога заради подозрителен пакет. Хиляди деца в три района на Париж са били блокирани за няколко часа в учебните заведения от съображения за сигурност. Нападението е извършено на символично място, докато е в ход процеса за недостойните нападения срещу Шарли Ебдо. Това е повод правителството да изрази своята подкрепа за свободата на пресата и да потвърди пред нацията пълната си готовност за действие. След нападенията преди 5 години, редакцията на Шарли Ебдо беше преместена на тайно място. Журналистите отбелязаха началото на процеса на 2 септември с повторно публикуване на карикатурите на пророка Мохамед, станали повод и за първите атаки. Шефката на отдел човешки ресурси на списанието тази седмица е напуснала жилището си заради смъртни заплахи. Папа Франциск прие оставката на кардинал Анджело Бечо, един от най-влиятелните мъже във Ватикана. Светият престол не даде разяснения по случая. Името на кардинала се свързва с неясна финансова сделка. Подобна оставка е изключителна рядкост в града държава. Медии говорят дори за земетресение във Ватикана. За приетата оставка на кардинал Бечо беше съобщено с лаконично комюнике. Светият отец прие оставката от службата префект на конгрегацията за каноничните процеси на светците и от правата, свързани с кардиналския сан, представена от негово високо преосвещенство кардинал Джовани Анджело Бечо.
72-годишният Анджело Бечо е заместник на държавния секретар по общите въпроси от 2011 до 2018, еквивалент на вътрешен министър. Преди две години папа Франциск го произвежда в кардинал. От тогава поема конгрегацията, която отговаря за канонизацията на светци. Става и папски делегат в Малтийския орден. Наблюдателите смятат, че оставката му има всички признаци на санкция. Комюникето на Ватикана уточнява, че Бечо остава кардинал, но губи всички права, свързани с сана. Къде е сбъркал Бечо? Името му се споменава в рамките на разследване, започнало преди година. Той е за неясни финансови операции, свързани с покупката на недвижим имот в шикозния лондонски квартал Челси. Покупката е започнала през 2014, когато монсеньор Бечо е в администрацията, която взема решенията около тази покупка. Самият Бечо защитава коректността й. Според италиански медии, при придобиването на имота са използвани пари от пожертвования и са допуснати сериозни нарушения. Сделката е за 200 милиона долара, а жилищната сграда в Лондон е придобита от църквата чрез офшорни фондове и компании. По случая са отстранени петима души от Ватикана. За малко е задържан италиански бизнесмен, а полицията конфискува документи и компютри. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел вече не е под карантина и се готви за срещата на върха на Евросъюза на 1 и 2 октомври. В опит да овладее епидемията от коронавирус, регионът на Мадрид разшири ограниченията в общо 45 района. Частичната карантина в Мадрид е за допълнително 167 000 души. Така ограничението засяга малко над 1 милион души от общо 6 милиона жители. Мадрид е епицентър на заразата в Испания. Най-общо препоръчваме да се избягва всяко ненужно придвижване в кварталите под карантина, както и в целия регион. Правителството на социалиста Педро Санчес призова карантината да обхване целия град. Франция регистрира нов рекорд – над 16 000 новозаразени за един ден. От понеделник в страната влизат в сила нови ограничителни мерки. Срещу тях протестираха в Марсилия. Сезонът беше лош, защото нямаше туристи. Ако затворим отново, това ще е краят на ресторантите. Рекорден брой новозаразени за един ден отчети и Полша – 1587. Темповете на разпространение на COVID-19 в Великобритания отново са се ускорили. Кметът на Москва призова хората над 65 години и хронично болните да остават у дома си и да работят дистанционно. Китай очаква да произведе 610 милиона дози ваксина до края на тази година. Работата по проучване и разработване на ваксина срещу COVID в Китай е във водеща позиция. Заради заразата Рио-де-Жанейро остава без традиционния си карнавал. Събитието беше отложено за неопределено време. Българката Кристалина Георгиева, изпълнителен директор на Международния валутен фонд, попадна в 100-те най-влиятелни личности на 2020 година в престижната класация на списание Time, категория Титани. Днес във връзка с 30-годишнината от членството на България в тази световна финансова институция, Кристалина Георгиева даде специално интервю за Даниела Кънева. Една връзка, без която не можехме да проходим в прехода. Каква е вашата оценка и като шеф на фонда, и като българка? Международният валутен фонд изигра своята роля за макроикономическата стабилност на страната ни. 8 програми до 2007 година, когато България влезе в Европейския съюз. И тези 8 програми, между много други неща, помогнаха на България чрез валутния борд да даде сигурност на българските граждани и на българския бизнес. В тази коронавирусна история, която постави на колене целия свят, и бедни, и богати, и малки, и големи държави, какво е най-голямото предизвикателство за България и какво рамо може да ни даде фонда, защото сме членки? Ние сме като финансов пожарникар. Когато има криза, първите, които идват да гасат кризата, са нашите работници. Оценката за България от страна на фонда е възможно най-добрата. България вече няма нужда от нашата финансова подкрепа. Тя е стабилна. Условията на продължаваща здравна криза, мерките за подкрепа на икономиката и подкрепа на хората трябва да продължат. Много страни не са изправени пред въпроса дали да преустановят тези мерки, тъй като те тежат на бюджета и за много страни значат увеличаване на дълга.
Нашата молба, нашия призив е: не го правете. Продължете тези мерки, докато излезем устойчиво от тази здравна криза. Защото ако не го направим, рискуваме масови фалити, масова безработица и загуба на постигналото от последните десетилетия. В целия свят глобализацията засили пропастта между бедни и богати. Така става, че по-богатите стават по-богати, по-бедните по-бедни, и сега особено в коронавируса. Прави ли фонда нещо в тази насока? Пандемията води до увеличаване на неравенството. Тя удря по най-слабите в обществото най-сериозно, най-силно. Цялото интервю на Даниел Кънева с Кристалина Георгиева може да прочетете на сайта ни bntnews.bg. КНСБ предлага данъчни промени у нас, които да гарантират повече средства за хората с ниски и средни доходи. Промените касаят данъка върху доходите на физически и юридически лица, както и данък добавена стойност. На днешната дискусия беше и Зоя Велинова. Добър вечер, Зоя. Какво по-точно се предлага? Добър вечер от КНСБ. Наистина КНСБ предлага промени, но много е важно да кажем, че с тях се цели не да се увеличат данъците, а те да бъдат справедливо преразпределени. Това твърди президентът на КНСБ Пламен Димитров. Според него никой работещ българин няма да пострада след въвеждането на тази данъчна реформа. И така, какво представлява тя? Първото, което предлагате, да бъде въведен необлагаем минимум, който да бъде равен на минималната работна заплата. Следващата промяна, която предлага КНСБ, е увеличаване на данъка върху доходите на физическите и юридическите лица с 5 на 100. Сега той е 10%, предложението е да стане 15 на 100. Също така, КНСБ предлага намаляване на данъка добавена стойност. В момента той е 20%, предложението е да бъде намален 20% за повечето стоки у нас, с малки изключения. Предложението е той да бъде намален с 5% и да стане 15%. И така, защо се прави тази промяна и как в Комисията по бюджет и финанси в Народното събрание гледат на нея, нека да видим в следващия репортаж. Данъчните промени ще доведат до по-висока покупателна способност на хората с ниски и средни доходи, което ще стимулира потреблението и реалния икономически растеж, смятат от КНСБ. Според Пламен Димитров, през последните години и заради данъчната система, неравенствата у нас се задълбочават. В 5% най-богати българи са концентрирани 23 милиарда лева, като става дума за паричен ресурс. Да, се трябва да бъдат достатъчно ниски и добре сложени като система, т.е. всъщност прости, за да бъдат хората и фирмите мотивирани да ги плащат, а да не ги избягват. Нашите изследвания ясно показва, че на първо доминиращо място като причини за напрежението всъщност е липсата на справедливост в главите на масовото съзнание на българските граждани, работещи предимно. Една от причините според нас е и данъчната система. Това, което предлагате, аз си задавам въпроса, ще допринесе ли наистина за постигане на по-голяма справедливост? Струва ми се, че няма да се постигне такава справедливост, защото включително и с намаляването на ДДС, аз съм убедена, че цените, чрез които вие се надявате да се намалят и да увеличат потреблението и да дадат допълнителен разполагаем доход на потребителите, на работещите лица, няма да се намалят в този размер, примерно 5%. Според Менда Стоянова, предлаганите от КНСБ данъчни промени те първа трябва да бъдат подложени на широка обществена дискусия. Ако данъчните промени, за които току-що чухте, бъдат въведени, разчетите на Конфедерацията сочат, че хазната ще загуби близо 4,6 милиарда лева, но в същото време синдикалните експерти са изчислили, че могат да бъдат направени и данъчни вложения, т.е. да бъдат влетли пари в бюджета от други данъци, като данък за направените транзакции, така наречения дигитален данък и други. Така че общо, ако се тегли чертата, разходите за бюджета ще бъдат 600 милиона лева. Предстои да видим какво ще стане. Към вас, колеги. Зоя Велинова, с предложенията за данъчни промени, благодарим ти.
След драстичния спад от 80% на туристи по Южното ни Черноморие за изминалия летен сезон, браншът започва подготовка за следващото лято. Министерството на туризма вече работи по екшън план в опит да спаси сезон 2021 по морето. На среща с бранша в Бургас бяха чути и проблемите в сектора. Едва 30% от хотелите в Слънчев бряг отвориха това лято. За да не се повтори кризата в бранша и следващия сезон, хотелиери са категорични, че мерки трябва да се вземат още в края на зимата. Може би тогава, това са вече февруари, март месец, да почнат уговорки за зелени коридори с нашите най-големи контрагенти, като Англия, Русия, Германия, Средна Европа, Скандинавия. Трябва да приключим с тази практика месец май, месец преди сезона да говорим какво трябва да направим. Месец октомври е времето, в което ние трябва ясно и точно да поставим нашите цели. В екшън плана, по който работи Министерството на туризма за следващото лято, се предвижда да бъдат продължени някои от досегашните спасителни за бранша мерки. С категоричност мога да кажа, че мярката за подкрепа на чартерните полети, това е държавната субсидия от 35 евро за чартерна седалка или за чартерни полети, ще бъде приложена и за следващият месец. Обмисля се дали ще има задължително намаление за плажните принадлежности и следващото лято. Чадрите и шезлонгите трябва да бъдат по такъв начин регламентирани цените им, че всеки плаж да има сам за себе си възможност да определи те на каква стоеност да бъдат отдавани. Ще се работи и по реклама, която да привлича чужди туристи у нас целогодишно. Туристи от Украйна масово резервират хотели и къщи за гости по Южното Черноморие. Първите групи за комбинирани почивки у нас и в Турция тръгват още през октомври. Според туроператори, украинците ще почиват по два дни в България и после още толкова в Истанбул, като по този начин ще удължат сезона. Повече по темата от Елена Цанова. Очакването за удължаването на сезона дойде след първата резервация на украинските туристи. Тя е планирана за средата на октомври, а летовниците ще бъдат настанени в няколко хотела по Южното Черноморие. Ето и подробностите в репортажа. Обичайно летният сезон приключва в края на септември. Заради прогнозите за хубаво време, тази година туроператори, работещи с прибалтийските държави, отчитат засилен интерес към родното море. Резервациите от Украина вече са факт, а първата от тях е за 14 октомври. Ще имаме двудневно посещение в град Бургас, съответно с екскурзия Енисейбър, по море, дегустация на вино, спа процедура и двудневен шопинг в Истанбул. Това ще бъде програма, която ще стартираме и ще се постараем да я продължим до настъпване на летния сезон. В края на октомври от бранша планират да удължат сезона, като посрещнат чуждестранни туристи и в българските спа-курорти. Спряхме се на Хисар. Преди три дена бяхме с нашите партньори като рекламен тур. Ние имаме уникални места, не само море. Така че така сме оптимисти. В същото време от бранша вече са започнали и преговори с скандинавските страни и с здравните каси на Белгия и Германия за следващият летен сезон. Имаме договори за следващия сезон с всичките туроператори. Колко записани ще има и колко анулации ще има, това всичко зависи от разпространението на коронавируса. Туроператори ще предлагат и коледно-новогодишни пакети на преференциални цени за чуждестранните туристи. Дали обаче през следващите месеци новите идеи ще имат сполучлива реализация, зависи единствено от противоепидемичните мерки. Държавният глава Румен Радев награди 62 младежи, които са постигнали златно и сребърно ниво на Международната награда на Херцога на Единбург, България. Международната награда е глобална програма за неформално образование, която представлява предизвикателство към младите хора в 4 основни направления. Развиване на умения, активни физически дейности, доброволчество и приключения в природата. Церемонията се състоява в двора на къщата музей на Алеко Константинов в Свищов. На нея присъстваха вицепрезидентът Илияна Йотова и посланника на Великобритания у нас Роб Диксън. Програмата за неформално обучение, инициирана от Херцога на Единбург, има за цел да провокира младите хора да развиват своята самодисциплина и да формират лидерски качества и умения. Още в началото на своя мандат аз приех не само като огромно удоволствие, но приех и като морално задължение да бъда патрон на вашата програма. Защото те е мощен инструмент за самоусъвършенстване на младите. Защото тя ви стимулира
сами да вземате решенията за вашето бъдеще и да го управлявате, опознавайки вашите собствени възможности. Международната награда на Херцога на Единбург работи в училища и организации в повече от 130 държави по целия свят. Все повече млади хора искат да предизвикват себе си, включват се в наградата, все повече училища също пожелават да имат наградата в своята организация. Наградата ме научи да бъда наистина много по-отговорна, тъй като успях да наложа своите цели и да ги постигна. На излизане от къщата музейна Алеко Константинов в Свищов, група недоволни скандираше оставка срещу президента Радев. От другата страна на улицата чакаха хора, които искаха да поздравят държавния глава. До ескалация на напрежението между двете групи не се стигна. Започва есенното издание на Международния София Филм Фест. Тази година заради епидемията фестивалът се разпростира в три части – онлайн, лято и есен. Най-новият филм на балканския майстор на киното Милчо Манчевски «Върба» дава началото на есенната програма. Официалната церемония е в новото пространство Summer Fest. Там е Галя Крайчовска. Здравей! Добър вечер. Да, пандемията отложи традиционния София Филм Фест през март, но затова пък се появи този пъстър триптих за радост на киноманите. И тази вечер започва есенното издание. Специален гост на 24-то издание на София Филм Фест е македонския режисьор със световно признание Милчо Манчевски. Той получи наградата на София Филм Фест за принос към световното киноизкуство. А неговият най-нов филм «Върба» в момента, който тече на екрана, дава началото на програмата «Есен». Над 90 филма ще видим. В тази програма има топ заглавия като «Предателят на Марко Белокио» с 6 награди, «Давид на Донатело». Новата версия на Марти Нидън с награда за главна мъжка роля в Венеция. Филмът на македонската режисьорка Теона Митевска «Господ съществува, името ѝ е Петруния», който разбуни духовете не само във филмовата територия, спечели награди в Берлинале и наградата на Европарламента. Френското кино е във фокуса на София Филм Фест Есен, но главният герой, главният акцент е върху българското кино. С цели 14 премиери, игрални и документални филми. Една от изненадите е новата дигитализирана версия на филма «Мера според мера» на Георги Дилгеров. Ще видим и най-новите филми на Франсуа Озон, Джим Джармуш и братя Дарден. Има и специално издание, специална прожекция на «Сладък живот» на Фелини. До очевидно винаги има какво да ни каже нещо ново. Много пъстра програма. Светът ще е кино, София ще е кино. Отново фестивално кино до 15 октомври. Благодаря, Галя. София Филм Фест започна. И в края на новините секунди за времето. Влошаване се очаква от утре. С подробности студиото Ева Кикерезова. Здравей! Здравейте! Да, утре ще бъде много ветровито и с почти повсеместни валежи. Код жълто и код оранжево за опасно силен южен вятър с пориви до около 80-100 км в час е в сила в цялата страна, с изключение на района на Видин. В областите Перник, Кюстендил, Благоевград, Смолен и Кърджали е обявено предупреждение и за значителни валежи. А какво ще е времето в неделя? След малко в прогнозата. Благодаря. Илияна Енев е при нас с анонс към спорта. ЦСКА София направи нещо, което не е ставало 22 години. Да, много добре си подготвен. Трябва да те взимаме в спортния отдел. Точно така е. Сезон 98-99. ЦСКА елиминира последователно Белшина, Молде и Сервет преди да отпадне от Атлетико Мадрид. Как ще бъде сега срещу Базел? Предстои да разберем подробности в спорта. Спорт след секунди. Благодаря. Още новини четете на сайта ни bnt-news.bg и мобилното ни приложение. Приятна вечер. Приятна вечер.